Тъй. Ей, те там на той нещо горе бяхме. И... Да, бе, да. Бях там горе. То това е готино. Там бяхме се накачули навсякъде. Хора гледат, нали, посрещаме изгрева. Нали, там. Ма видяли сте си, бе, хора, така. И ето тук продължаваме. Нищо работа, деца вика. Ни там. Ако бяхме топка за боулинг, вече сме отишли до автобуса. Ама не, ние хора. Има абсолютно всякакви националности. Значи, тия дръпнатите очи, французи чух, италианци чух. Едните с дръпнатите очи на японски май говориха, едните... Изобщо много интересно. Едните пееха песни горе. Молдовци видях. Араби да искаш? Още една милка. Тук е израелския народ. Какво за него?